Ела в Спорт Депо и избери изключителните ни оферти. Мъжки и дамски тениски за 29 лева. Спортни обувки за 89 лева. И още стотици невероятни оферти. Вече и в новите ни магазини в София и Велико Търново. Ще се видим лично на 17 март от 11 часа. Нови магазин на Спорт Депо, Galaxy Trade Center, София. Избери спорта. Победата е гарантирана.